на мобилността в Испания. Малко е тихичко. Не е тихо. А ти с колония ли? Добре. Да, с колония съм го пуснала. Достатъчно силно ще бъде. Няма. На време, благодаря. Това е камиона на госпожа Димчева от долната сграда. Благодарение на родителите от долната сграда ние реновирахме този камион, който е реликвата на детската градина. Направен е през 64-та година. Наистина е реликва. Пътуваме. Когато го гледах за първи път много плаках. Ето това е нашия екокът в долната сграда. Този екокът направихме с много билки вътре. Го направихме по проект на Министерството на околната среда. Най-важното, че свири. Нашата красива дъга, която изработиха вашите деца.